за или против хоум офисът или работата в реален офис. Кога и как се е възродил за първи път хоум офиса в историята на модерния свят. Плюсове и минуси за работата от вкъщи. Дигиталните номади и бъдещето на работата от вкъщи. Ако искате да научите повече по тези теми, гледайте нашата нова рубрика. Bits vs. Chats Здравейте на всички и добре дошли в новата ни рубрика Bits vs Chats, където с Иво ще дебатираме актуални теми от света на технологиите. И не само. Набързо ще дискутираме следните въпроси относно работата от вкъщи и работата от офиса. За или против подобен вид работа, плюсовете и минусите от такъв вид работа и те обсъдим също и понятия като дигитални номади и бъдещето на подобен вид работа. Преди да влезем в същината на нашата дискусия, ще направим една кратка ретроспекция на това, откъде и как започва хоум офиса. През 1973 г. Джак Нилс за първи път употребява термините телекомютинг и телеворкинг, които малко по-късно се прилагат на практика през 1979 година от IBM, където първите пет служителя започват работа от вкъщи като експеримент. От 1980 година на сам хоум офисът е в постоянен възход и както знаем към днешната всички голяма част от хората предпочитат и работят от вкъщи. През 1992 година Карл Маламут описва понятието Digital Nomad who travels the world with a laptop, което значи, че подобни дигитални номади работят буквално от всяка точка на света, която си поискат. От 90-та година на сам, нарастването на хората, работещи в office, довежда до създаването на нови софтуерни решения, които подпомагат подобен вид работа. Примери. VPN, конференц калинг и платформи, които подпомагат е, виртуалното свързване на хора от цял свят. Zoom, WebEx, Slack. Тъ. Иваче, за или против работата от вкъщи? Аз съм за балансирано работене както в офис, така и от вкъщи. Защо? Когато работиш постоянно от вкъщи, от началото получаваш не един вид някаква еуфория. Т.е. еуфория от това, че ти нямаш желанието, т.е. нямаш тази необходимост да даваш време, т.е. да изразходваш време, да отидеш до офиса, да се върнеш, а в същото време получаваш изключителния комфорт да си свършиш работата от вкъщи. До тук добре. Но с нарастване, т.е. когато човек започне да дълго време да се приспособи към този тип работа, освен ако той, ако той е домошар, т.е. ако той стои постоянно от едно и също място, за мен започва да се получава един вид ефект, т.е. все нощ си в затвор, т.е. всеки ден нещата се повтарят едно и също. Единствената разнообразие Идва от самото естество на работата, т.е. да се променят нещата от работата. Ако имаш възможност да пътуваш от различно място да работиш и така нататък, това вече е един друг вариант, в който има доста хора, които може би създа работата от Home офис. Много зависи от понятието. Така е, обаче има, им, има и нещо друго. Примерно да кажем, <към> това което го каза сутрешното пътуване след работа, ти имаш едни два часа на ден, които ти губиш в отиване и връщане от работа. Тия два часа ти дете се казва, ня, няма какво правиш, е доста се позадръстванията. Това е първо. Второ, до някаква степен съм съгласен с това, дето казваш, че е като затвор, а, а не, не, баш. Защото първо ти си вкъщи. Като си в офиса, каква е разликата? Ти си в офиса. Си това дали седиш на стола вкъщи или на стола в офиса, няма никакво значение. Ти пак си вързан на едно и също място всеки ден. Разликата е, че имаш едни два часа, които печелиш или губиш в път. Това е едно. Другото, което аз като човек, който вече е не знам колко години ще стане работи от вкъщи, трябва да ти кажа, че има го този ефект, но той е минимален, когато нямаш какво да правиш. За жалост, за жалост това, което хората не знаят е, че когато работиш от вкъщи, ти реално извършваш много повече реална работа, нали? която, да кажем, ако си на Работа в офис ти няма да я свършиш поради... Давам ти пример. Ще отидеш да пиеш кафе с колегите. Ще отидеш на обед един час. Ще отидеш да цигара, Ще отидеш за някаква кратка почивка, които помежду другото са по закон. Нали, и, и в един момент, и в един момент, какво се оказва, че ти, ако си спомняш това, си го говорихме с Ники, ти реално от 8 часа, ако работиш 4 часа, това е вау, ефективно yeah. говорим работа. Отделно имаш много фактори в офиса, които те разсеват. Колеги, рожден ден, той, ония, нещо става. И, и, и това постоянно ти увлича внимание. Тези неща са хубави, но отличен опит, мога да кажа следното. Ние се разбираме, тъй като сме професионалисти, разбираме се, отиваме в офиса. Единственото нещо, което май не правим е наистина да работим. <съква> Защото има богинки в офиса. Смисъл, <съква> ще играем тенис на маса, ще играем нещо, PlayStation, Mortal Kombat, това FIFA. <съква> има големи запалянковци по футбола. Идеята тук е, че при хомо офиса се губи живия контакт, въобще със средата. Едно е, когато ти си насрочил среща, да, събирате се, гледате са там във видеокотиките с другите твои колеги от навсякъде в по света, Обаче, случва ли се на те, е, примерно, някой твой колега от друга държава да дойде? Да, много пъти. Така, случва ли се, е, примерно, да имаш представа за него някаква изградена от просто тези видеоконферентни връзки, и изведнъж човек като дойде, той да е съвсем по различен начин, да е съвсем друг човек. Да, абсолютно. И ще дам един много ясен пример. Прекъсвам епизода, за да ви напомним, че ако харесвате това, което качваме, може да се абонирате за нашия YouTube канал. Също така, може да оставите по един лайк и ако искате да ни подкрепите с малко повече от един лайк, може да ни намерите в Patreon. Линка ще бъде отдолу в описанието. Връщаме се обратно към епизода. Така, работя аз в IBM едни 2-3-5 години и работя с един хор от Минск. Обаче си си гледаш как... Вие нямат ли хора от Сибирве? Имат. Добре. А, глед... а, и се гледаме в прожение на две години, нали, на Webex и така нататък и си говорим. И се случва, аз отивам ние на визитация, защото те не бяха фирма по-изпълнител, отивам ние на гости. И гледаш ни смръшни такива руски чички, нали. И сега очакваш да са някакви, нали, такива, не я знам и аз, ни такива тегави руснаци, макар че не се извинявам се за беларусците, те не са руснаци. И отиваш и виждаш ини няма толкова топли, толкова добродушни хора. И изобщо това, което казваше така, живия контакт с нищо не може, да, нали, не може да се замени. Но има и нещо друго. Ти ако работиш с някаква група хора, която е до тебе, пред тебе, всеки ден, ти имаш взаимоотношения и взаимоконтакт с тия хора. Тогава има някакъв смисъл да отидеш в офис. Защото да, когато сме един до друг, работата се върши много по-бързо. Да. Аз почти целият ми смислен такъв живот в а, технологични компании, всичко винаги съм работил с хора, които дори не са на толкова континент. Какъв е смисъл аз да бъда в офис? Еми това може да се запитаме пък колко работа вършиш, но това е друга тема. Но, добре, добре. Това но, е, нали, сега в а, който, Пак казвам, има така да окаже този баланс, защото аз не казвам, че е хубаво пък и постоянно да си в офиса и постоянно, нали, да седи, защото имаме колеги, които те буквално са си ребрандирали музика с компанията, в която работят. Няма да казвам, защото. Да, да шеф, познати не, случаи. Нето работихме заедно. Так, да. Но аз го гледам, дали е, по, дали е по видеоконферентни връзки, дали е навсякъде е просто трябва да е там. Трябва да е някъде и просто да вземе някакво участие, независимо какво ще прави, но такъв човек буквално все едно е с имплантиран вече чип на, за офиса, говорим. Без значение компания. Не тук не говорим, говорим просто за цели идеи на компанията. Дали компанията ще е крайния продукт, ще е дигитално решение или нещо друго. Има хора, които трябва по някакъв начин да са в имплантирани там в офиса. Ясно, да. Добре. Да айди... не говорим и крайни случаи, защото съм слушал и за хора, а, буквално приемащи офиса като следващата тяхна квартира. Между другото има го. И сега ще дам един много интересен пример. Работих с китайци в китайска компания, и тяхната култура на работа в офиса е много различна от това, което са свикнали европейците. Елементарният пример е, че. Обедната почивка, нали, хората сядаха, хапваха за 5-10 минути, лягаха по бюрата и започваха да спат. Една дрямка от 40 минути всеки ден и това беше супер. Наложи ми се, наложи ми се да работя овертайм веднъж събота и неделя. В събота и неделя в офиса идваха семействата им с децата, жените и всичко. И ставаше като някакъв панаир. И беше за мен лично беше културен шок това нещо. Добре, в такава ситуация каква работа свършихте? Абсолютно никаква смисъл, защото повечето хора, които бяха там, нали бяха основно мъже, те се занимаваха с семействата си, да. Да, докато аз, примерно бях единствения, който седеше и работеше. Това е най-вероятно, сигурно един от редките пъти, която си свършил някаква работа, но да, това, което каза, <laughs> пътуването към офиса и от офиса към дома. Аз си мисля, че тук ти го приемаш за изгубено време. Аз мога да ти кажа, че това нещо не винаги може да се счете за изгубено време, защото лично аз, дори да имам автомобил и да мога да шофирам и така нататък, аз съм супер пък против сядането за автомобил, защото точно там идват нервите. Как да, се справаме с нервите, това съм на това, като намираме различни решения. А различното решение от тук идва, точно, вместо автомобилчето, Самичък, както е по българския нали, стандарт психо... А, какво беше то? Менталитета. Менталитета, точно. Благодаря за а, точната дума. Всеки, когато валне дъжд, примерно, айде ние като представители на столицата, трябва да седне на колата... Чакай, ти като представител на столицата само извинявай. Че... Скоро ще не. <laughs> Цялото това време можеш да го използваш. Когато взимаш си чадърчето, отиваш автобусчето или метро с метрото. Mm -hmm. Винаги си взиваш четец. Има и други хора, така. които четат си книжки, гледат си някакви. Е, да, има и дето играят на плочките там и на балончетата, но идеята е, че ти можеш да опозотвориш времето, вместо шофирайки, и т.е. гледайки само така. трафика, така. в същото време ти можеш да започнеш да вършиш някаква друга работа, която дори слушаш, слушайки подкаст. Абсолютно съм съгласен, но I can do you one better. Давай. Просто си седиш вкъщи и изпускаш всичкото това. И се наспиваш един час повече и си свършваш един час повече някаква домашна работа в този един час, който ти можеш да го утилизираш. Отново аз мога да кажа, че работата от вкъщи по-скоро носи един а, комфорт, който в последствие става дискомфорт, защото хората са казали. Мързела не мори, а мъчи и в същото време, а, отново, ако погледнем за по-дълго, т.е. По в по-дълъг период, да, дългосрочното работене от вкъщи, достига до момент, в който има хора, които с месеци работейки от вкъщи, започва да се усеща тая липса на социален контакт. Тоест, има такива. Не казвам, че всички са такива, така. но има такива хора. Ние сме хора, които имаме нужда от социални контакти. Съответно, аз съм си говорил с менеджери, които казват имал съм колеги, работи, работил е дълго време само хоум офис, обаче той вече иска да работи някакси, да, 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 да бъде част от... Тоест да... Просто да, да има социално. А като си социопат, като мен и не харесваш хора тогава. Си е супер! Ами, извинявай ти нали, беше и домоуправител, факт, и факт. А, други неща, които ти ако не си на работа, не знам кога са вярва. Ти не трябва да работиш в работното време на хората, за да можеш да оправиш пъл... проблемите. Ама на То... мен, аз съм много неща, така. Добре, ху! Дай си поговорим малко за дигиталните номари, защото ти си планинарче не. и знам, че преди две седмици някъде, беше някъде по планините с компютъра и си работеше оттам. Ето това е един от положителните страни на хоум офиса, защото на практика работата ти не е вързана с конкретна точка. И рано ти можеш да избереш да работиш от планината, от морето, от луната. Пак мога да поспоря малко, защото това е временно решение. В смисъл, ти колко добър можеш да бъдеш в работата, която а, свършваш, освен ако не си някой посредствен човек. Временно решение защото, окей, отиваш в планината, вършиш някаква работа, обаче самото качество на свършената работа значително се намаля, тъй като ти си в среда, която предразполага там да си почиваш. Не случайно имаше тия HR триковете, дето снима си лаптопчето от, а, с коктейлчето от... А, планината или от морето и ето много го, готина модерна работа. И пак беше хайп човек. Еми, да бе, кой тока. ще отиде добре? Кой, да бе, кой е хайп, кодър? А, да ти кажа, че за две-три такива снимки свърчаха двама трима вече. Точно е така с, с, снимката от плажа и от това. Имаше HR я Значи, е, значи, какво се оказва? HR-ите е, рекламират нещо, което, заради което после изчезват хора. Така ли? Абе, малко от компания до компания, но между другото аз имам два, два, два примера, два примера, точно така. Едно момче беше, сега няма казвам в коя компания, че ще ми се разсърдат, но беше си пуснал по същия начин. Примерно пет и половина след обеда, вече края на работния ден, беше се прибрал в Созопо то, той беше от Созопо, беше се прибрал там, снимката от плажа в Созопо с лаптопа, нали, ето тук провеждаме срещи, но вторе да мисля така. Това, беше примерно и петък даже и в понеделник имаше и чаните, Така, нали, е, че този вид и начин на работа да, може да е за хора, които прекалено много правят срещи, прекалено много, да речем, самото им естество на работа. Не изисква чак такава комфорт на самото работно място като производител. Сега така ще го кажа. Значи, а, моя комфорт какъв е? Аз обичам да седна лаптопа и задължително поне още един монитор, за да мога да гледам, да, а, примерно, искаш това, да, е кажеш, работното място. Искаш да кажеш, че техническата обезпеченост на работното място е много по-добра, отколкото вкъщи. За това казвам балансирано. Можеш да си позволиш да си като дигитален номад в буквалния смисъл на думата, защото да, ако отидеш зимата в Банско, там ще видиш, че има някакви хора от Мексико даже. Примерно. И са там с да, като цяло... А в Мексико предполагам пък има хора от България. Множество от най-различни националности може да намериш там, което също е готино. Да. Аз бих казал, че ето примерно мога да се радвам, че работя в компания, която афишира работата в офиса, но допълнително си казва, ето тук мога да си направим точно за зимата, само работен хъб офис, вече има такива модерни офиси. Да, има, съгласен съм. Из, като изнесени. Където това е един вид офис, който може да събере няколко компании, обаче също време ти сте се разбрал с екипа, всичките колеги отивате, бачкате един-две един, седмици от Банско. Но пак, ти с твоите колеги физически си на едно място. Аз с моите, О, не съм, аз с моите не съм на един континент. Това е твой проблем. <laughs> нали? а вие кол от двата начина на работа предпочитате или кой от двата начина на работа практикувате? А, оставете по един коментар отдолу, за да разберем какво е вашето ежедневие и кое от двете бихте предпочели. Както и да направим някаква интересна дискусия, ако желаете. Да, би било добре. Тебе, говорики си така, докъде и как Хоум офиса се развива с тенденциите, че към днешна дата масово хората вече започват да ги връщат. Не да се връщат, а да ги връщат малко или много насилствено в офиса. До къде и как ще се развият неща, според те? Аз лично а, смятам, че па, с напредването на технологиите не е казано, че крайното връщане на хората в офиса също е наложително, защото знам, че има едни капиталови разходи, които се дават от компаниите, просто защото наемат офиси и офис помещения. Но, а, отново, Имаме едни такива моменти, които е хубаво да бъдеш в офиса. Като цяло, модерното, т.е. бъдещето е, по-скоро отново стигаме до баланса между това да работиш в къщи и в същото време да отиваш в офиса просто за този социален контакт, който говоря. По-скоро съм склонен да мисля, че връщането в офиса ще е за изключително малка част от хората, които наистина трябва да са On -site, а да не са така ремонт. И смятам, че компаниите, нали, където имат цели сгради, а, гигантски офиси, всичко това ще се сведе до някакъв офис пейс, който ще бъде приноса 100-200 места максимум. И това ще е офиса на твоята компания, защото ти не можеш да си мултинационална компания, да нямаш все пак представителен офис. не, ще поживееме и и ще видим. Между другото странно, ако някой твой колега project manager, който обича микроменеджмента, да чуе, ще рече този не е project manager. <laughs> възможно е, възможно е, не знам. Аз не го обичам микромен. Не, ми, да, повечето проект менеджери обичат да гледат uh, не, не. техните изкупителни жертви. Добре. Тях. <laughs> Предлагам да направим сега една, една такава, едно такова упражнение. Плюсове и минуси. Да можем да ги обобщим. И да видим кое ще излезе края победител. За да обобщим нашата дискусия сме поставили няколко опорни точки, които може набързо да разгледаме като плюсове и минуси. Да започнем с пътуването до работа и от работа. За мен това е един голям плюс за хоум офиса. Да, си... но да сложим 80 на 20. Добре, съгласен съм, защото имаш някакъв... Не винаги времето е тотал щета при ходенето okay, в офиса. Следващото нещо по-важно са финансите, които а, ние изразходваме при един и другия начин на работа. Аз мятам, че при хоум офиса се пести, защото както споменахме вече за пътуването, ако не е с градски транспорт, а е с кола, нали, парите, които се дават за гориво, за обяд за кафе са една доста немалка част от бюджета, който ти получаваш като заплата в края на месеца. Тук аз мога да кажа, че според зависи от случая, тъй като има някои офиси, които предоставят някои предимства, т.е. безплатни кафета, бързи закуски или нещо от сорта, дори обяд и други такива блогинки Така че аз мога да кажа, че тук може да сложим едно Но равенство. Окей, равенство. Okay, добре. Нещо друго, което е като голяма опорна точка, поне според мен, това е продуктивността, която има човека в офиса и в къщи. Аз мятам, че хората, които работят от вкъщи, чисто продуктивно, на дневна база, са по-продуктивни или поне покриват по-голямата част от задълженията през деня, отколкото хората, които са в офис. Чисто заради това разсейване, което споменах. От друга страна, отново тук бих казал, че съвсем малко може продуктивността да е в твоя полза, тъй като в офиса поне получаваш предимството да работиш с колегите си на живо и да обсъждате а, такива проблеми, които а, могат да изникнат от а, нищото, да дискутираш с тях, да обсъдиш и по, да вникнат по-добре в проблема. Техническия, поне от тази гледна точка. Факт, но пак ако колегите са ти до тебе, така че може би тук може да го пише наравен. Равен. Добре. Гъвкавост е следващия критерий. Тук, за съжаление, да, човека... Мисля, че няма, няма две мнения по въпроса. Чисто като... Окей, аз си работя от къщи, но да кажем, в обедната почивка мога да свърша нещо на бързо около вкъщи, мога да отида на пазар, мога да взема детето от детска градина. Да изпереш, да изпера, изчистиш. Да изчистя, да, някакви да неща, които ката, според кучета. жена ми не е правя, но... Социален контакт, тук може би е най-големия плюс за работата в офис, защото вече споменахме Живия контакт няма как да се замени, заедно с всички от тези готини събития с колеги, които евентуално, ако работиш в готина фирма, ще ти организират супер готините събития. Съгласен съм тук, нали, за социалния контакт няма как да спориш, защото ти буквално си целен пред лаптоп. Тук си имаше ни хора на малки прозорчета, нали? Да, той е някакъв вид социален контакт, но не е живата връзка. След нашата кратка дискусия установихме, че малък превес получава хом офисът или работата от вкъщи. А вие какво смятате, напишете в коментарите. И с това нашата кратка дискусия на нашата нова рубрика Bits vs. Chats приключва за днес. Надявам се да ви е харесало. Напишете в коментарите какви други дискусии смятате, че ще бъдат интереси за този формат. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал Bits and Chats, където освен нашата нова рубрика, може да намерите и много интересните подкасти, които правим с Ивака заедно в областта на новите и модерни технологии. До скоро и до нови срещи!